Здравейте, намади! Днеска е събота и аз пак съм в сервиза. Намирам се в една каравана, която не е каква да е каравана, а моята каравана. Наскоро някой направи включване в моя канал, че да не съм тормозила момичетата, децата ми в тази малка кола. Така че правя това видео, за да ви кажа, че не ги тормозя в малката кола и ги тормозя тук, на широко. Това е нашата каравана, в която прекарахме лятото. А сега е в сервиза вътре, за да оправим някои неща по нея. Преди да ви покажа вътре, ще ви покажа отвън как изглежда. Това не си личи, може би много, ама... Отгоре покривалото още седи. Покривалото, може би, не сте видяли, аз в канала на Номад Сервис качвах как го слагам. Беше чудо. Това е за да я предпазва от метеорологичните условия от дъжда. Между другото, доста добре се справя. Какво да ви кажа? Не знам какво да ви кажа. Ето. Тук ми е изкарал всичко навън. Бутилки, работи, резервуари. Тук това не знам какво е. Ето тук се вижда по-добре покривалото, как изглежда. Много добро. Караваната е 7 метрова заедно с теглича. Ето го Димитър. Пие чайче. Идвам. Значи днеска понеделник. Моята каравана е на подемника. Прави се мувара. Аз много приятно бях изненадана, като открих, че тя има мувър, т.е. мога да се играе като с блъскащи колички с нея. Шегувам се. Няма да го правя. Ето я. Явно доста дълго време не е било ползвано това. И сега го чистят. Общо взето идеята е, че мога да използвам тая джаджа, за да мога да си я позиционирам караваната, когато искам да я паркирам някъде. За да мога по-лесно да я управлявам по този начин, да не ми трябва колата. Много яко. Ето, това е прекрасната кръстица, която ще ми помага да си управлявам караваната, като я позиционирам в къмпинга. Днеска работя по караваната. Ама наистина. В сервиза ми оправиха печката. Газовата печка, която не работеше. Предишните собственици са се топлили на готварската печка. Аз няма да правя така. Въпреки че април още е хладно, тая вечер съм решила да спа в караваната, да ми е топличко, те я запалихме. Обаче бяхме свалили този панел, защото на нищо не прилича. И сега искам да го боядисам. За да го боядисам, трябва да махна и тези пластмасови нещица. И това е направо щупено. Клещи. Днеска снимам за 3 канала. Добре. Димитър, това ще може да го залепим пак, както направихме с колата? Добре. Ето, така ги сложих. Масата, на която работя, от колко години е плоскостта? Каза. 20 години нагоре. Това ще стане. Супер. Зовете го към това, ще го направя. Добре. В кой цвят? В черни или да бъде съм? С черни. Искаш ли зелено? Имаме ли зелено? Няма, че зелено. Ако е зелено, ще ми е най-хубаво. Ето. Красота. Я да видим, с такова нещо никога не съм работила. Бях си взела едно на райдър. Още преди да приключа караваната, почна да се стопява и тук гуменото. Добре, разкажи ми сега. Просто това ли е? Очаквах да е по-трудно.
Ма то си има и прахосмокачка. Колко яко. Трябва да го подхванеш, защото това ще стане разлика в А така по тъгъла, ако правя, няма Ами, ли? ще стане на някакъв много голям ъгъл. Лекичко. Значи ще трябва кит. Чак пък не мисля. Прави се. Аз се притеснявам да натискам. Мога ли? Добре, така ще го правя. Добре, добре. Още искам за сапорт. Какво ще искаш? За сапорт. С кое? Променяме стратегията, защото с това ми е много трудно. Ужас. Добре, дай да го изключа. С това няма да се получи. Но това върши прекрасна работа, така че почвам с това. Опасно. Димитър! Димитър! Нещо стана. Спря. Ами прескочи веднъж. Накрая. В смисъл, дойдох на ръба, прескочи и спря да работи. Нещо, някаква защита може би има. Няма батерия. Има ли други? Ами сега ще гледам друга машина. Хора, готова съм. Най-накрая, цял ден жулене. Успях. Ето го крайния резултат. Ето, готово е. Сега сме щели да го даваме на прахово боядисване. Не знам колко часа работих днеска по това направо. Ми окапаха ръцете. И така, това е от мен за днес. И продължаваме. Може па да видите и караваната ми скоро, кой знае.